Здравейте! Днес решихме да ви представим една много интересна рецепта по случай великденските празници. Понеже по Великден е много популярно да се качват рецепти за козунаци, ние вече в нашия канал имаме такива, може да скролнете, да плъзнете надолу и да видите, да пуснете нашето видео за козунаци и козуначени кифлички и да се възползвате от невероятната ни рецепта. Но днес няма да правим козунаци, а много интересни мъфини във формата на великденски яйца. Именно за това ще са ни необходими 60 мл прясно мляко, 3 яйца, ванилена захар, брашно с 1 бак пулвер. Тук съм приготвила 40 грама разтопено масло заедно с 40 мл олио, които в момента съм оставила да станат на стайна температура. И тук имаме захар. Започваме с изсипването на захарта в дълбока купа. Счупваме 3 яйца. Към яйцата и захарта, след като добре разбъркаме, ще прибавим и 1 пакетче ванилова захар. След като разбъркахме добре, е време да прибавим, както вече казах, масло, разтопено заедно с олио на стайна температура. И отново е време да разбъркаме добре, след което ще прибавим и прясното мляко. Така, след като разбихме хубаво продуктите, добавяме и брашното заедно с 1 пакетче бак пулвер. И бавно разбъркваме, след което продължаваме бъркането с миксер до получаване на хомогенна смес. Забравих да кажа, че брашното е предварително пресято. Ето я и нашата готова хомогенна смес. Има текстура точно на кексово тесто. Ще са ни необходими и шоколадови парченца, с които да овкусим допълнително нашите великденски мъфини. И сега ще започнем с наливането. Но преди това останете до края на видеото, тъй като не е само рецептата да изпечем мъфините, а има и допълнение, за да изглеждат още по-уникално. Тук съм приготвила тази уникална формичка, за която ви споменах, като съм я намазала предварително с малко олио. И сега взимаме с помощта на един черпак и пълним формичките до половина, тъй като нашите мъфини ще се надигнат и ще сложим да печем в предварително загрята фурна на 180 градуса.
И както вече ви казах, е време и за шоколадовата ни декорация. Като разбира се, тя е по желание. Отново казвам, ще печем в предварително загрята фурна на 180 градуса. Необходимо е да наблюдавате мъфините и ако виждате, че печенето върви много бързо, е хубаво да намалите фурната и периодично, вече като придобият златист загар, да проверявате с клечка дали мъфина е готов. Мисля, че толкова шоколад е достатъчно и е време тези сладурчета да заминават във фурната. А вие може да се абонирате за нашия канал, както казвам в видеята и преди това, напълно безплатно е. А ако ви се яде козунак, скролнете надолу в нашия канал и ще намерите уникална рецепта. Така, ето че и нашите мъфинчета са готови. И е време да ги извадим от формата и да ги оставим да се поохладят. Да, приели са формата на великденското яйчице. Ето така. Сега, не трябва да ви притеснява, че отдолу са останали по-бледички, тъй като това ще бъде покрито с шоколадова глазура, която ще направим след малко. Изваждаме мъфинчетата, както вече ви казах, за да могат да бъдат охладени. И другото, което е, следете вашите мъфини във фурната. Както виждате, тази формичка е с различна дълбочина в различните краища и доста време, продължително време ги пекох, за да съм сигурна, че са готови, така че много зависи от формата, която ще използвате вие. Така, ще приготвя формичката и ще разтопя нашата глазура, за да намажем нашите великденски яйца. И останете до края, за да видите какво предстои. Ето, че изпекохме нашите уникални великденски кексчета. Казвам им така, понеже са във формата на яйца, имат зайчета, не знам колко добре ще се види на камерата, и окраски на яйца. Тук в същата форма, в която пекох, съм разтопила и шоколадова глазура. Сега ще я размажа хубаво по ръбовете на яйцето. Така, след като намажа хубаво с разтопената глазура, ще върна обратно кексчето, като гледам съответната форма, тъй като едните са с зайчета, а другите са с великденска украса на яйце. И време е за първото яйче. Натискам добре и оставям. Продължавам с следващите. Трябва да съм бърза, за да не засъхне нашата шоколадова глазура. Освен за Великден, тази рецепта може да бъде приложена и в други формички и да бъде използвана като перфектен десерт или изкушение, с което да почерпите вашите близки по някакъв повод.
Оставяме да се охлади глазурата, за да може хубаво да се слее с кексчето и сме в очакване на финалния резултат.